Здравейте, аз съм Весела и преди да започнем с днешния епизод, ще ви помоля да кликнете на линка под нашето видео, за да попълните анкетата, която сме ви подготвили. Ако LoveGuide ви помага, моля ви, помогнете ни и вие, като попълните тази анкета, която е анонимна и ще ви отнеме много по-малко от 5 минути. Благодарим ви предварително. Темата, по която ще си говорим днес, е мокрите сънища при момичетата. Обикновено, когато говорим за мокри сънища, първото нещо, което излиза в главата ни е момчетата. Всъщност, могат ли момичетата да имат мокри сънища? Ами да, оказва се, че да. Независимо, че при момчетата тази възбуда личи сутрин по един определен начин, при момичетата тя няма някаква особена проява, но това не означава, че жената не може да изпита оргазъм по време на сън. Защо жените имат мокри сънища? Що за въпрос? Ами поради същата причина, поради която и момчетата, заради фазите на съня. Понякога сме в такава фаза от съня си, в която има увеличен приток на кръв към гениталите ни, както по време и на мастурбация или секс, и в съня ни се стига до оргазъм или просто до някаква жестока възбуда. Не е задължително да приключи с оргазъм. А понякога пък се случва така, че сънуваме еротични сънища, които наистина някой път са толкова силни, че мозъка стимулира мускулите на гениталите и започваме да си мислим, че все едно е наистина. При момичетата огромно значение и влияние има също и менструалния цикъл, в който се намира момичето. Ако, например, сме в овулация, тогава сексуалното ни желание е по-голямо и това се отразява неизменно и в сънищата ни. Както при момчетата, първият мокър сън за едно момиче е напълно нормално да настъпи през пубертета. За някой това е по-стресиращо, но няма от какво толкова да се притеснявате, защото тогава просто телата започват да стават полово зрели и това е напълно обикновено нещо. Така че не дайте да се притеснявате, че е нещо странно или страшно. Трябва да знаете, че това не е нищо срамно, няма нищо нередно. Ако случайно ви се случи, не означава, че сте направили нещо лошо. Ако се събудите и все още усещате някаква възбуда и сте влажни отдолу, то тогава най-вероятно сте имали мокър сън. И единственото, което ви съветваме, е да се зарадвате и след това си вземете един душ в името на добрата хигиена. Колко често се случва? Всъщност няма някакво число, което да можем да ви кажем. Може да се случи веднъж в годината, може да се случи и няколко пъти в месеца. Не можем да определим точно. Може да ви се случи за първи път през пубертета, може да ви се случи за първи път, когато сте на 25. А може и никога да не ви се случи. Понякога също става така, че примерно сънувате някакъв такъв еротичен сън, даже получавате оргазъм, но на сутринта може въобще да не го знаете това, защото просто не сте се събудили, а сте продължили съня си и сте сънували още 100 000 неща и като се събудите на сутринта, не сте наясно, че това ви се е случило. Мокрите сънища не са нещо, което контролираме. Тъй, че ако случайно някой ви каже, че сте извратени, че това е ненормално, че как може такова нещо, няма такова нещо. Както казахме и по-рано, няма нищо нередно, няма нищо срамно. Това е просто следствие на това, че пораствате и телата ви порастват заедно с вас. Напомням още веднъж за анкетата, която споменах в началото. Наистина много ще ни помогнете, ако я попълните. Няма да ви отнеме повече от 5 минути. Това беше от нас за днес. Чао от мен, Весела, и до следващия път!